Здравейте! Аз избрах да напиша пътепис за Бразилия, земята на карнавала. Бразилия според мен е раят на тази планета, защото през страната минава 22-я паралел, или така наречения тропик на Козирога, и температурите там са целогодишно 30 градуса. Ето сега се отправяме към Рио де Жанейро. Първата дестинация, която реших да посетя, е върхът Корковадо. Това е хълмът, на който се намира величествената статуя на Исус Спасителя. Тя се изстига на 700 метра надморска височина. И колкото повече се приближавахме към върха, толкова повече ни обгръщаше гъста мъгла. Когато вече стигнахме до върха със самата статуя, едва успяхме да различим контурите на самата фигура, защото от всякъде ни обграждаше като пръстен тази непрогледна мъгла. Самата статуя е 38 метра, тежи 635 тона. Когато погледнете от върха, ако не е гъста мъгла около вас, бихте видяли трите плажа Копакабана, Леблон и Ипанема. Това, което може би не всички от вас знаят, е, че хълмът Урка, който можете да видите от върха Корковадо, е мястото, където се провеждат целогодишно репетициите за самба карнавала през февруари. И аз също имам няколко снимки, които исках да споделя с вас, тъй като видях една от репетициите на самба училището Салгейро. Разказах ви за върха Корковадо, разказах ви за хълма Урка. Исках също да ви обърна внимание, че в Бразилия се слага винаги на масата пау де кейжо. Това е нещо като нашата баница, защото се прави от яйца, хляб и сирене и е много вкусна. След като посетих Рио де Жанейро, се насочих към водопадите Игуасу. Това според мен са най-величествените водопади на Земята и ви съветвам да ги посетите. Всичко е много добре организирано. Цялата разходка ще ви отнеме може би около ден. Но колкото повече се приближавате към водопадите, толкова по-прекрасна е гледката. Тук също прикачвам снимка, за да почувствате това, което аз почувствах, когато бях на водопадите. Това е моят пътепис. Опитах се да го съкратя. Ще ви изпратя също и един по-подробен пътепис за Бразилия. Очаквам да направите подобен пътепис и вие за място, което сте посетили, което ви е направило силно впечатление. Ще го чакам другата събота. До тогава!